Здравейте хора, днеска се намирам в Несебър. След малко ще ви покажа какво е тук положението. Тук е мега яко, има много голям панаир. Мега яко е тук. Сега ще ви покажа с камера. Гледайте, сега, стойте. И ето го. Гледайте. Гледайте автобуса. Тук е мега яко. Стойте да пресечеме и гледайте морето. Тук е мега яко, хора. Много яко. Всичко мога да гледаш. Много е хубаво. Дори яхти има. Мега яко, хора. Къде е тя? Ето, вижте въртележката. Ой. Какво е то? Не знам, но вижте. Тук е мега яко. Ей, яхтата. Стойте. Ето я яхтата, там се вози. Хора, тук е мега яко. Ако искате продължението, трябва да ме последвате и да лайкнете това видео. Ако искате продължение, и тук е мега яко. Ей я статуята. Да, видях. Има джетове под наем. И гледайте, хора, тук е мега яко. И хора, ако искате, пак ще повторя, ако искате втора част, последвайте ме и поставете един лайк. И от мене чао!